Джордо Георгиев. Сега внимание към доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Здравейте. Понеже имаме въпроси, свързани с това безплатно изписване на лекарства за пациенти с COVID. Знаем, че има една група лекарства, да уточним обаче, различни видове всъщност, да уточним обаче кой ги изписва тези лекарства и как хората могат да ги получат. Това от днес влиза в сила, нали така? Да, да. Мисля, че след публикуването в Държавен вестник. По-важно е да кажем, че не са само лекарствата, а пациентите, които са позитивни на COVID и преминават през тази зона, имат право на напълно безплатни изследвания за всичко, което прецени лекаря. От кръвни изследвания, през образна диагностика и така нататък. А къде се правят тези изследвания? Пак в същото ДКЦ или медицински център, който е разкрил COVID-зона. Това значи, че във всяка COVID-зона си има съответната техника, така ли? Апаратура. Тези нови неща са осигурени в COVID-зоните. Ако някой иска да разкрие COVID-зона и до сега не е разкрил, ще трябва да го направи не всички ДКЦ-та и всички кабинети да прилагат тази практика. Значи имат право на пълни изследвания пациентите, които са позитивни с код COVID-19 и след това по преценка на лекаря, рецептата, която е изписана с този код, ще бъде изпълнена безплатно от аптеката. Снимка има ли къде да те направят отделна в тези COVID-зони или отиваш с другите на куп? Още когато ги създадоха, самите ДКЦ-та се взеха мерки да ги отделят потоците и наистина да осигурят тези снимки в период, в който няма други. А тези лекарства ми ги изписва лекаря в COVID-зоната? Кабинета. Личният ми лекар не може? Да, това е един въпрос, който ние задаваме също, защото в крайна сметка, ако вие посетите първо личния си лекар, просто защото сте свикнали да, когато се почувствате неразположен, посетите първо него, защо там тази опция се отне. Би трябвало, ако при него в кабинета му той ви направи антигенен тест и открие, че сте положителен, също да може да ви изпише терапията, за да не обикаляте COVID-зоната, но нека да видим как ще тръгне, може пък да се надгради. Може да има някакви промени. И след това, да, какво отивам в аптеката? Отивате в аптеката, получавате се тези лекарства и щом те са изписани с код за заболяване COVID-19, ще си получите, няма да ви искат заплащане на тези лекарства. По електронен път става електронно, да. Те са електронни от началото на годината. Не плащам нищо, дават ми ги така, защото с Виктор се чуехме дали пък после не възстановяват средства. Все още в България не е въведено това да се възстановяват средства, директно е безплатно. Добре, това стартира от днес. Зрителите, призив към тях, ако имат някакъв проблем, да ни сигнализират, за да видим дали работи добре това нововъведение. Тази новост, да. Иначе днес почти 8% са положителните тестове. София вече е в червената зона. Спокойна ли е системата все още? Справяме ли се с брой хоспитализирани и хора, които имат нужда от интензивно лечение? Но беше разтревожено. И то преди вълната. Нали? Знаете, че имаше протести на медици, сигнали от цялата страна, че всъщност не получават средствата си за първа линия. И това не беше така едно, как да кажа, оплакване голо. Всъщност беше тревога от страна дори и на менеджерите на лечебни заведения, че не могат да запълнят новоразкриваните COVID отделения. Те разкриват отделения и всъщност няма кой да работи вътре в него. Даже сега за 4000 търсиха в Търново или къде лекар, пак няма. Сега си мисля, че след нашите сигнали, нашето настояване и острата реакция, вие знаете, че ние изпратихме едно писмо, че ако трябва каквото иска да направят, да си върнат методиката, да изтрият методиката, каквото иска да направят, но да започнат да плащат. Мисля, че сега, с изключение на случая във Видин, който не касае методиката, нещата са се урегулирали и със сигурност всички ли си получават? Би трябвало да няма. Би трябвало всички да са доволни. Не са по 1000 лева, както бяха преди. От този месец всички, които са общо практикуващите, получават пак по 1000 лева. Всички, които са в COVID-зоните, 30 000 лева в ДКЦ. И всички на първа линия ще получават по 1000 лева в болниците. Да. А случая във Видин, за който споменахте, там беше проблем в прилагането на методиката? Там има проблем с местния ръководител на
Центъра за спешна медицинска помощ. Да. По отношение на спазването на мерките, понеже и тази сутрин излъчвахме репортажи и заведения, които не затварят в 23 часа, каквито са изискванията, струпвания на хора, и бърковица, и концерти сме показвали какви ли не неща. Вие утре имате събор, нали така? Mm-hmm. Няма ли да е същото като в бърковица? Да, не нарушите също... вие там лекарите тук... да се окажете нарушители. Странно защо в публичното пространство не се изчита заповедта на министъра до края. Тя е най-либералната заповед, която до сега сме имали. В края на тази заповед пише, ако посетителите и персонала на даденото мероприятие имат едно от четирите условия, вакцинирани, са приболедували или имат PCR, че са PCR негативен или антигенен тест негативен, може да се състои мероприятието независимо с какъв брой хора и къде. Тоест на вашия събор ще връщате невакцинирани, които не представят сертификат, няма събор, да влязат. Ние сме го организирали по начин, по който всички хора, които ще бъдат вътре колеги, ще отговарят на едно от тези условия. Дори сме осигурили и изнесен пост на лаборатория, ако някой е забравил своя сертификат, да се тества на място и да влезе. Да. Така че... Благодарим ви. Няма проблем. Ние ще отидем сега в Франция. Ако искате, останете с нас, за да видим заедно за какво става въпрос.